казахте в началото. Има смисъл да има медиен шум, има смисъл обществото да знае. Има смисъл работата на прокуратурата да бъде на светло в случай като този. Защото, както каза и госпожа Шабани, те са на безкрайно далечени места. Рядко виждаме какво наистина се случва там. И въпреки дългогодишния ми опит на изследовател и на адвокат в Българския Хелзински комитет, част от нещата, които видях при тази проверка, също бяха нови за мен. Аз не вярвах, че продължава да се влагат пари за реновиране на сгради на места, които очевидно и от години трябва да бъдат закрити. Аз мятах, че има закрити институции, като Горна Козница, например. От 4 години е обявено, че ще бъде закрита тази институция. 48 души живеят там. Част от тях са пълнолетни. Аз ужасно много се страхувам от това, че този дом, например, ще бъде просто преименуван в дом за възрастни, както стана с дома в Джурково, скандално известния дом, вероятно знаете за него. Той стана дом за възрастни, той не изчезна. Тези хора, които бяха навършили пълнолетие, останаха там и там ще завършат живота си. Страхувам се, че това ще се случи на много други места. Искрено се надявам бъдещето да ме опровергае. Излекохме, че пари има, но те не се изразходват по най-правилния начин. И нека да кажа за храненето, понеже попитахте. Когато говорим за деца с увреждането, храненето има много по-голям смисъл от това просто да се купи салами и да се даде на децата. Така, само за секунда искам да изправя. Колеги, има ли шанс сега да прекъснем и да минат новините в 9 и да довършим за 2 минути разговора след това? Добре, значи сега прекъсваме за малко, защото тази тема е достатъчно сериозна и да не я подхващаме сега. Новините, след това ще довършим разговора тук. Ето и отново студиото на Здравей България. Говорим си за съдбата на изоставените деца. И това, до което стигнахме до момента като разговор, беше, че причината за всичко това, което се случва, не е липсата на пари. Напротив, пари в държавата има. Държавата е дава достатъчно пари за тези домове. Просто от тук нататък те трябва да бъдат закрити и да се премахне изобщо съществуването на тези домове, които много повече на места пречат, отколкото помагат. Мисля, че и за това сте напълно съгласни. Но понеже казахме за това, къде изчезват парите, и вие казахте, че не сте съвсем сигурна, аз ви прекъснах, давам ви възможност да довършите. Не, че не съм съвсем сигурна. Доста неща видяхме. Сега е на ход прокуратурата да разбере къде изчезват парите и как се харчат. Дали се управляват по начин, който е безстопанствен и всъщност не служи за целта, за която са дадени, или се присвояват откровенно. На ход е прокуратурата. Нека да се установи. Мисля, че това е в интерес на цялото ни общество. Разбира се, че е в интерес да се види какво правят кметовете, какво правят директорите на домовете и всичко останало. Това трябва да стане ясно и веднъж за винаги да се разбере, защото вие казахте една много интересна цифра по време на рекламите. 1000 лева за дете или нещо такова? Това е, да, 31 милиона се дават за домовете за медико-социални грижи, където са бебетата от 0 до 3. Там са около 2500 деца. Така, че като 31 милиона година за 2500 деца. А в домовете за деца с увреждане са около 1500 деца и младежи и за тях се дават над 12 милиона. Тук не се включват сумите, които са като дарения, нали, тъй като официално мисля, че имаше около 1 милион дарения за 2009 специално за тези домове, но има и много други, които не се отразяват. Нали? Така че парите като цяло погледнато никак не са малко. Въпросът от тук насетна обаче, наистина аз надявам прокуратурата да проследи и ако има наистина престъпление, това да бъде доказано съответно. Но аз ви казах, а по отношение на реформата, това, което сме осигурили, те ще бъде подкрепено от оперативните програми и Европейската комисия ни е казала, че ще ни осигури тази подкрепа, стига наистина да направим това, което сме заложили в визията като намерение. Истинската реформа. Включително и мисля, че ако проектът е успешен в България, те ще прекроят и всъщност харченето по оперативните програми средства в други държави, именно за да се прави реална деинституционализация. За финал, ако може да допълня, би било изключително полезно, включително и за децата, и за реформата, тези толкова много пари, които се дават, да се инвестират повече в хората, отколкото в материални условия. Да. Защото хората имат нужда от подкрепа. Хората, които работят там и работят добре. Освен това, аз смятам, че за всичко това, което се питате да направите, ще дадете възможност на тези деца, независимо от заболяванията си и всичко това, да сбъднат по някакъв начин своите мечти в живота си. И като говорим за... Да, разбира се. Благодаря ви за това участие, благодаря ви за този полезен разговор. Като говорим за сбъдване на мечти, знаете, уважаеми зрители, всяка вечер точно в 8 и днес и утре имате възможност да гледате Байландо. Там наистина мечтите могат да се сбъдват благодарение на усилията на всички участващи там. Сега това, което трябва да кажем е
Уважаема госпожо министър на здравеопазването Анна Мария Борисова, ако успеете да откриете 15 на свободни минути в изключително натоварения си график, добре дошла сте в студиото на Здравей България. Моята мантра за довършване на предаването вече също е казана. И така, оставяме ви с гала и на кафе. Ако не сте си направили кафе, сега е момента. До утре.